Вчера бях на борсата в Огняново и заварих там патрули на НАП, които проверяват зеленчукопроизводителите от региона, вследствие на което цялата борса беше празна, а хората са 200 метра по-надолу, изместени извън борсата и препродават стоката, която берат от собствените си ниви. Това е политика на ГЕРБ за унищожаване на малките производители, за унищожаване на българската храна, за да може да влиза внос от други страни и вместо да ядете прясна продукция набрана днес, да ядете стара продукция от преди няколко седмици, внос от Турция, Гърция или някъде другаде Европейския съюз. Затова сутринта седнах и ще напиша въпрос до Теменужка Петкова, кое накара ръководството на Финансовото министерство да изпрати от София проверяващи и да гони и тероризира производителите, зеленчукопроизводителите в Пазарджишко. Защо, например, не бяха изпратени представители на НАП Пазарджик? Това ли е тяхната политика за унищожаване на българските производители?